Този репортаж на живо. Дами и господа, сега ви представям Тихомир Безлов, старши експерт от Центъра за изследване на демокрацията. Добре дошли. Здравейте. Има нещо екзотично, ако може да ползваме метафората в начина, по който се разви и индустрията през последните години. Колко пари от Европа влизат на година? Ами, зависи от съответните договорености. Това, което се случи между при новия програмен период, че има известно намаляване на субсидията. Примерно за миналата година, нали, изчисляват на около 2 милиарда лева. Но всъщност проблема, който е голямата тема и която не е от днес, разбира се, е начинът, по който се концентрираха тези пари в една много тясна група собственици, които благодарение на тези пари, между другото, този процес на концентрация започна още с предприсъединителните фондове 2002 и 2003. И това доведе всъщност до нещо, което никога не се е случило в България. Винаги така, всички политици до 1944 година са се опитали да го избягват, концентрацията на земя. Защото земята е един ограничен ресурс. Ние как сега виждаме европейските фондове? Ами вие всъщност това, което започна да се прави началото. Сега има, разбира се, много различни истории, сценарии, но това, което горе-долу се случва, че тези европейски фондове дадоха възможност на избраните политически, да го наречем така, хора, разбира се, способни хора, част от тях, да дават парите, които получавах от европейските фондове, като аренда, като плащания на хората, които бяха собственици на земята. Това всъщност доведе до това, че вие всъщност все повече концентрирахте земя. Имаше, разбира се, много, бих казал, криминални истории, в които средни, дребни земеделци се принуждаваха да дадат земята си на големите. И всъщност... Малки не останаха. Има ли малки в момента по тази? Защото ние преди няколко месеца излучихме един репортаж, изключително горчив вкус остава, след като го гледаш, един човек с огромни овощни масиви, който започна да ги реже. Защото каза, че системата е устроена така, че за него вече няма препитание. Има много истории такива. Един от проблемите е, че всъщност благодарението, че това, че вие правите концентрация на земя, а нямате хора, или хората са ви скъпи, вие това, което правите, всъщност избирате културите, които имат най-ниска добавена стойност, т.е. зърното. Т.е. вие не произвеждате зеленчуци, т.е. домати и краставици, това, което България действително има огромно конкурентно предимство, примерно спрямо на Полша, ако искате. Или и те са доста по-скъпи като суровина. Да, това е много интересна тема, нали, какво се случи с традиционните български производства. Освен това имате, да кажем, няма лошо да се произвежда зърно. Но зърното трябва да го използвате примерно за да отглеждате животни, защото там е добавената стойност. Или ако щете, нали, коментирайки олиото, как хората, производители на олио, създават повече проблем ми сега. Да, ама ако погледнете добавената стойност, която те правят спрямо зърнарите, ситуацията е в тяхна полза. Това ще е интересно и за нашите зрители. Сигурен съм, че много от тях знаят. От началото на войната в Украина, България се превърна в един от топ износителите на рафинирано олио в света, като вкарваше ефтин слънчоглед от Украина, рафинираше се тук и се изнася за цяла Европа. Само от Украина, между другото, много не само от Украина, разбира се, има много пазари за това нещо, но след налагането на това ограничение за внос на суровини от Украина, след като пада тази забрана, се очаква пакет от другата страна на монетата. Производителите на олио да спечелят. Те вероятно ще спечелят. Зависи от това, нали, действително колко е възможно Украина да изнесе за България като слънчоглед. Имайте предвид един от проблемите, понеже казват, ето, нали, имаме украинско зърно. Общо говорим за зърно, защото слънчоглед е една много тясна тесен пазар, да го наречем. Нали, защо хляба, защо различни други зърнени култури не повтиняват, защото зърнените култури в крайна сметка са фураж и с това, нали, вие правите по-евти на себестоеността на производство на животни. Защо не се случва това? Ами защото на практика едно от нещата, които така големите едрите зърнари успяха да направят, че те затвориха инфраструктурата. Тоест вие трудно ще успеете да използвате българската инфраструктура, за да намалите цените.
Но така или иначе, принципно, украинските зърнени продукти със сигурност ще нанесат, ще започнат да оказват натиск. Защото са по-евтини. Да, забележете, те го произвеждат без европейски субсидии, без помощи на държавата, защото освен европейските субсидии, държавата има допълнителни субсидии, които дава, например, една така субсидия, че да кажем държавата връща акциза за гориво на зърнопроизводителите, да кажем, в случая. Така че, нали, те се конкурират ефективно с българските зърнопроизводители, без да имат цялата тази европейска инфраструктура. Но поляците, например, казват, ние ще продължим забраната, значи, за внос на украинско зърно. Полша е доста интересен случай. Значи, ако една от големите теми, понеже коментирахме зърнарството, едно от нещата, които се е случило, вие по България сте постигнали изключителна концентрация. Тоест, огромна част от земята се контролира от много малка група хора. Ако погледнете европейските данни, ще видите, че България 84% от земята над 100 хектара се контролира от 1% и половина собственици. Други проблем е, че той 1% и половина собственици даже не е толкова, защото между тях има, те всъщност са раздробили фирмите. А в Полша как е? В Полша имате 21%. Аз точно за това започвам. 21% от земята е концентрирана. България е с най-високата концентрация на земя. Пред нас, уточнявам се, Словакия и Чехия, но там има един детайл. Там имате кооперативи, които са собственици или обработват земята. В България имате 100 семейства. Официален кооператив. Добре, да, този кооператив има, нали, като българското съюз... теке за себе, ако си да. Го представите, той е наследил тази земя. Разбира се, и там има едри земеделци, които са влезли в бизнеса, това е друга теза. А нали тема. Европейския съюз промени регламента преди няколко години. Например, да се получават европейски средства до определена площ, да, с максимален размер. Точно това е един от големите проблеми, за който държавата просто продължи да гледа в страни. Нали, какво се случи? 2014 година румънският еврокомисар, който беше с сектор земеделие, поиска тези таван на субсидиите, както се казва, защото европейската политика, тя е насочена, подпомага дребните и средните. Големите нямат нужда от помощ. И това, което се случи, фокусирайки се върху идеята дребни и средни, се въведе праг 300 000 евро. Евросубсидия. Но какво се случи? Значи, българските земеделски производители, големите, бяха готови вече за това. Това стана известно. И 2015-та вие може да видите как изведнъж, както до 2015-та имате едни огромни компании, които взимат по 30 милиона годишна субсидия. Изведнъж те надробиха компаниите си и слязаха под прага. Сега... Фирми и фирмички, които да... Точно чиято така. Цел е да взимат евросубсидия. Евросубсидиите, но това е откровенно незаконно. Нали? И това би трябвало да се разследва и да се преследва от българската държава. Защото целта на този таван е парите да отидат при дребните и средните. А какъв е хода в момента пред държавата, според вас, с оглед на... Само да уточня, че Европейската комисия продължи да намалява тавана. В момента тавана, при новия програмен период, е 100 000. Това означава ли още по-голямо раздробяване на още по-голямо фирма? Още повече криминална организация. Нали? Между това, аз тази тема съм повдигал пред инспектората на фонд земеделие, пред наши служби. Нали? Че това все пак са, нали, пари, които нечестно се разпределят. Нали? Познайте какъв е отговор. Какъв е? Отговор е ми политиците да се разберат. Нали? Политиците да се разберат. Да, общо взето, действително, за съжаление, нали... Значи от 2015 година тази тема сме повдигали. Аз, мои колеги, пред ОЛАФ сме коментирали темата. Така че, примерно, ето, това е една тема. Имайте предвид, че това са половината от субсидиите, които България получава годишно от Европейския съюз. Точно така, когато чуем еврофондове, трябва да знаем, че еврофондовете основно са за земеделие. Да, бяха над 50% при предишни. Сега има нови усилия да се преструктурира. И това е с много сложни отношения. Вашата прогноза, тъй като в 6 часа ще има извънредна пресконференция на премиера Денков, която ние ще предаваме, ще отстъпи ли държавата крачка назад? Значи, аз мисля, че ще стигне до преговори. Разбира се, според мен, моето очакване е да се види утре какъв ще е сблъсък. Утре и във вторник.
Значи, по принцип, вие много трудно може да се противопоставите на държавата, ако тя иска да се действително да реши проблема. Но проблема не е с това да се договорят сега с някакви допълнителни и помощи. Не е просто един закон, а проблем е доста по-дълбок. Да, проблема е както да, смисъл, проблем е, че структурно вие сте създали безпрецедентна ситуация да нямате животни и да нямате това, което сме силни плодове и зеленчуци. Добре, благодаря ви за този анализ. Дами и господа, темата продължава. В 6 часа излучваме директно. Да чуем какво има да ни каже премиера Денков по темата. Това са 120 минути. Реклами.